и да направим една стратегия. Хайде, Лата. Всеки момент Калин Людмилов ще даде началото на матча. Мартин ви спомена, не е без значение. Петров получи червен картон. А това са феновете на отбора от Овча купел. Кунчев изпраща топката пред наказателното поле на Лудогорец. Шоко. Балонно центриране. Увисна там защитник на Славия и прекрасна намеса на Стефано Кунчев. Се развива атаката на Лудогорец. Засада няма. Мирослав Иванов. Притиснат от Петър Димитров и Янко Сандански всъщност беше това. А сега обаче подаването е насочено. Добре затворен. Владислав Златинов се освобождава, решава да играе сам, центрира от крака на Гулдън, топката попада в футболист на Славия, ново центриране, там отново. Се подредят при това статично положение. Ето го центрирането, право в ръцете на Голубович. Сърбина организира контратака за своя отбор. Има много празно пространство пред Йордан Минев. Чистено преимущество за Лудогорец. Дали ще се възползват гостите от него? Прекрасен поглед на Йордан Минев. Чисто положение за Лудогорец и отново аплодисменти за Стефано Кунчев. Йордан Минев е ангажиран с Петър Димитров. Филипов, срещу него Шоко. Второ включване на Филипов и не е лошо центриране. Възможно за удар от воле. Страхотен гол! 22-а минута. Това изпълнение си заслужаваше. Петър Димитров намери по фантастичен начин топката от воле и я изпрати във вратата на Урош Голубович. Славия повежда с 1-0. Мартин. Вижте още веднъж как се разви тази атака. Подобен гол отбеляза Димитров само преди два кръга, преди три срещу тимът на Миньор Перник. Отново специалитета му изстрел от воле. Никакъв шанс за Голубович. Ето, че противно на това, което се случваше на терена, Славия излиза напред в резултата. Съм сигурен, че след този гол матчът ще се отвори още повече. Йордан Минев. Възможно за още един далечен удар. Добра реакция на играчи в изминалите матчове на Славия до момента. Ето го центрирането от корнера. Иван Стоянов стига до топката. Добро подаване на Иван Стоянов и това е изравнително попадение в 27-та минута. На Иван Стоянов го задължаваше да отбележи. Ето как изкочи от втора позиция Александър Барт. Зад гърба на всички защитници на Славия. И Живко Желев и Даниел Златков останаха статични и оставиха зад гърба си Александър Барт. Той ги наказа. Твърде лесно оставих. Пробив на Петър Димитров. Спряне Петър Димитров, след това се получи рикошет в крака му. Не беше затруднен. Гъргоров. Отличен поглед на Емил Гъргоров. Удаване към Михил Александров. Възможно за втори гол. Какъв пропуск. Отбеляза Петър Димитров. Домакините решиха да играят по същия начин и продължават да оставят свободни пространства за своя съперник. Михаил Александров удар покрай вратата на 70-80 метров периметър. Да застрашат Сърбина след статично положение. За топката е Златинов. Леко центриране на Златинов. А Черноморец повежда на Видима Раковски с 1-0. Тук дали Лудогорец ще поведе с 2-1? Не. За тима на Славия, именно оттам дойдоха и големите пробойни. Сега обаче хубава атака за Лудогорец. Дали тук няма да видим втори гол? Хубаво центриране. Рикошет, продължава нападението. Удар с левия крак на Мишо Александров. Справиха се футболистите на Лудогорец на мястото на Йордан Юруков, Тайцука и Акиоши. Един до друг отделните играчи. По-близо отделните линии. Нещо, с което белите имаха проблем през първото полувреме. Сега Шоко отдясно може да подаде Шоко. Ето го теговото центриране и 2-1 за Лудогорец. Виждам и Живко Желев. И Даниел Златков за топката. Владислав Златинов, 61-а минута. Центрира Златинов, изтеглиха се футболистите на Лудогорец. Какво попадение на Владислав Златинов. Изненада всички. Феноменален гол. На Лудогорец и затова реши с фалцов удара. Дори и не погледна къде се намират неговите съотборници. Беше си решил, че ще бие тази топка Владислав Златинов.
И ето, че ставаме свидетели на поредното прекрасно попадение във Виктория футболно първенство. Страхотен матч между Славия и Лудогорец. Белите не се предават, връщат се в матча след изравнителния гол на Владислав Златинов. Като че ли беше и провокиран. Вулдан потърси обяснение от Николай Божов. Димитров и в защита, и в предни позиции успя да отбележи и гол. Раздава се. Означава жълт картон, точно така. Живко Желев бе футболистът, който застана. Интересно дали това е преднамерено действие на домакините или просто... Товче Купел. Ето как се разви атаката на Славия. Спечели високата топка Акиоши. Тя падна на волето на Петър Димитров. Голяма вина за този гол носи Урош Голубойч, тъй като топката беше в него. 3-2 за Славия. Георги Миланов и Христо Янев отбелязаха от около 20-тина. 25 метра. Сега положението е горе-долу същото. Да, наистина Урош Голубойч не се ориентира при тези далечни удари и трябва, може би, дали могат гостите да допуснат още едно попадение след тази бърза контратака на Славия. Петър Димитров иска топката. Владислав. Иван Стоянов също реагира бурно, а тази реакция на Светослав Дяков е напълно неоправдана. За същия Петър Димитров, отново поставен в трудна позиция. Продължава закачката между Янко Сандански и Светослав Дяков. Твърдо влизане на Михаил Александров. Акиоши трябва да се тръпне на необходимото разстояние. Ето го положението. Не се получи замисъла му. Контратака на Славия. Авантаж на Калин Людмилов, въпреки че имаше фал срещу Петър Димитров. Нападението на домакините продължава и този път Урош Голубойч спасява отбора си, защото вкара заради цялостното му представяне. Тайсуки Акиоши май надцени техническите си качества. Все пак топката стига до Петър Димитров. Романов срещу Йордан Мине на Ивайло Петев. Кирил Домусчиев напуска, не особено доволен.